Здравейте, вие сте с Фактор, аз съм Христо Денев. В този епизод ни гостува легенда на българския спорт и на цирковото изкуство като цяло. Наистина много-много висока топка, световна звезда Енчо Кирязов, който освен толкова изтъкнат спортист е човек с главно че заради неговата фундация и това, което прави за българските талантливи деца. Така че много ти благодаря, Енчо, че си гост в 6 епизод на Фактор. Как си, как се чувстваш? Благодаря ти, добре. Еми, как под напрежение. Адреналина е на Макс. Първо, благодаря ти за поканата. За мен наистина е удоволствие и чест да те че ти гостувам. Трябваше да започна с това, че днес е 17 май, когато снимаме този епизод. Денят на българския спорт. Така че искам да те поздравя за това, което си направил до тук и за това, което правиш тук нататък за спорта и за талантливите деца. Със сигурност си идва на много от тях. Еми, да, ще се радвам, ако успявам да вдъхновявам младите така, деца и младежи да занимават спорт, да обичат спорта. Така полезните неща от спорта са ясни вече на всички, но трябва да се практикува, не само да ни е ясно, но важното е да, да го практикуваме все пак и да забавляваме. Не само за професионалния спорт, говоря като цяло, че да. спорта е много полезен е начин на общуване, е начин на комуникация, да бъдем близко до нашите деца. Има много спортове, които може да ги практикуваме заедно с своите деца, с своите приятели. Така създават се нови приятелства. Някои доста трайни в годините имам такива приятели, които от буквално от детските му години от спортната зала по акробатика до ден днешен поддържаме връзки. Тези приятелства са изключително ценни. По-силни ли са тези приятелства спортни? Еми, по-силни са, не знам точно дали заради спорта, дали от времето, защото са минали всички изпитания на времето. Да. Така че, действително са много така сериозни и много истински. Мога да разчитам на тези хора, както и те на мен, дори с, сега на този етап с организацията на събитието, което правим, пак каня мои колеги, които са да. вече професионалисти, артисти, които, знаете, много добре идват напълно безвъзмезно в България. Това трябва да сте много добри приятели, защото няма да. как да отправиш покана на някой да дойде до България и да, да, участва, нали, да дарява своя труд напълно безвъзмезно, ако вашите отношения не са. Да. не почиват на тази основа. Очевидно са много добри твои приятели. Доста често идват в България. 11-то шоу сега подготвяте. Може би затова каза, че ти е малко напрегнато. Как върви подготовката за нощта на звездите? Подготовката върви по, по план, но при нас колкото и е да време да имаме да подготвяме, буквално една година свършваме едното събитие и се пълнуват вече от си организация за следващото момента подготвяме и 12-то издание, къде ще бъде кои ще участват, но си и кампании, защото в последния месец преди самото а, събитие си има неща, които не могат да се случат преди това. Визирам директно децата в трети категории, които подават кандидатури. Два месеца в момента комисията обработва всички подадени кандидатури, разглежда ги, допуска първо на първи етап, при нас бройка, само втори етап, само десети, нали сте? Накрая сега сме на етап, който на 24 май трябва да обявим. И финалната тройка. тройка на лицата, отделно хотелски резервации, музика до уточнение, така малко детайли в, а, на самото шоу се правят буквално този месец, последния месец. Специално категория спорт е нещо страшно тази година, Йосиф Миладинов, uh, Уилям Чолов, Росен Росенов, Росен, въобще да не ги изреждам да, да, всичките, изключно. честно да ви казвам, не знам какво ще правите с тази категория. Не, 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 не много съм щастлив, че не съм в комисията. Да. Защото е много трудно. Постоянно сме в комуникация и а, поддържаме връзка с комисията по избор. Действително изключително трудно тази година. М дори десете, десете а, младежи, които са избрани преди финалната тройка и десете младежи заслужават буквално да бъдат финалисти, защото имат, а, абсолютно всички имат а, призови места в много сериозни международни състезания, да, да, да. световни първенства, световни купи, европейски първенства, участник, участник на Олимпийски на игри, да. финал на Олимпиада. Така че а, доста сериозни кандидатури в различни спортове. Знаем, така някои спортове са традиционални, други не толкова, но конкуренцията е изключително голяма в някои спортове. Ако визира мотокроса, да. знаеш много добре колко трудно се постига там. Доста години сме нямали успехи в България в този спорт и конкуренцията буквално е смазваща. отделно този спорт е изключително скъп. Да. Ако а, човек... Имали сме през годините такъв... А, нали случай, които деца се занимават с мотокрос и с, на, на вътрешни първенства са печели, или, на балкански са печели, но постигнеш на голямата сцена, а, на, на, на голямата писта да... Да бъдеш в топ е много трудно, и това е един огромен финансов ресурс. Всички сме наясно, че това нещо, за съжаление, България е много трудно може да се обезпечи по някакъв начин и съм позранен към най-вече към родителите, искам да кажа на, на тези деца, които съм сигурен, че те са най-големите мотори в тази да. организация. За, за съжаление, в последните години спорта стана много комерциален. Не само футбол, волейбол, тенис и така нататък, но без средства като че ли е невъзможно да надскочиш нивото, което си постигнал до момента. Не, не можеш, трябва ти определената апаратура, трябва ти определените условия за занимаващата спорт, трябва ти лагер подготовка и средства, екипировка, ако говорим да. конкретно в случая, говорихме за а, мотоциклиза, но с, изключително скъп спорт. Така е. А как се управлява една такава фундация? Предполагам, че мащабен проект, колко човека помагат за осъществяването и на една такава гала вечер и като цяло, целогодишно. Uh, да, проектът е доста мащабен, сега като цяло, първо, защото споменахме награждаването, трябва да се, от, да се отсея. това са над 500 кандидатури подадени. Това означава, че всяка една от категориите те са три, изкуство, образование и спорт. Първо, човек трябва да намери хората, които компетентна комисия, авторитетна, която безпредстрастно, съвсем обективно, и пак го казвам, <laughs> доколкото е възможно. Защото да. наистина, винаги, го има е този фактор, да определят тези деца. Значи първо трябва да се пуснат до всички клубове, всички училища за клубове по интереси. Тоест вие ги търсите, не ви намирате. Mm -hmm. Еми, не, не, фундацията пуска обявление, mm -hmm. официални писма. Тук е ами, място да благодаря на Министерство на образованието, на сдружението на общините, които разпространяват, че започваме да, да. правим кандидатури от този от този, от този срок. И тези деца, по-скоро тяхните учители, преподаватели, треньори. Директори на училища започват да подават кандидатури. Но ние трябва да сме, направим тези писма, да. ние трябва да имаме комисията, в която е в тези трети различни категории. Mm -hmm. Нали, оттам, после самата организация с. Къде ще бъде място, писма, дали да ще е в дали ще е в Античния театър, подготовка с осветление, звук, а, кой ще бъде оркестъра, кой ще бъде водещия на събитието, да. кои участници ще поканим тази година, кои е възможно конкретно сегашния Античния театър, кои ни им трябва окачване, примерно, както в Арена Армеец. не може да използваме въздушни номера, не може да, да използваме моторите, с които да. споменахме с предварително на разговор, FMX мотористите, сема нали? да. особености от там, аз за... Вида, кои от артистите, говоря от чужбина, биха са свободни. Едно да са свободни, други трябва да са ми приятели, защото няма как. Ме ми е харесало да не изпълнител и да му напиша имейл, той е дойде до България да загуби 5 дена без заплащане. И, и цялото това нещо, свързано е с много пътувания, доста шла постих в Европа на изключително топ ниво, които са в момента водещите, Да видя да. все пак какво е развитието. Постих и фестивал в Италия, който е... Но, така сме натвърдени от най-престижни, в Европейския съюз за млади таланти. Mm -hmm. Да биде И какво случва с млади таланти? Има ли да. такива персоналисти, които започват да се занимават? Нали? Mm -hmm. Да се направи цялата програма, да се стикова, да осветление музика, каква ще бъде подходящата музика. Тази година сме се спряли на български сценари за първи път. Бесал Кумчева ще прави mm -hmm. целия сценарии. Кои ще бъдат водещи, каква ще бъде темата? И да. къде ще артисти сцена. 240 човека излизат на сцената. Всеки може да се представи всеки от нас е организирал нещо. Дори сега сме в така семецата на абитуриентските балове. Да. Нали? Всеки е бил на абитуриентски бал и бил е абитуриент или има абитуриент. Може да се представи една абитуриентска вечер как се организира с 30-40 човека, 50 гости, да. че си е напрежение. Къп костюм, е, да. обувки, ма как ще излезе, къде ще спят гости. Така че мога да се представи за 240 човека, които излизат на сцената, някои от тях така наистина звезди в световен мащаб със своите претенции, своите условия. Той не иска, все пак трябва да му създадеш нормални условия да, за работа. Няма как да се излага той на сцена, все пак той залага и самото свое име. Така че цялата тази организация е доста нали, самолетни билети, логистика, да. кой ще го посещне от София до Пловдив, кой ще го извозва от хотела до сцената, каква храна е де. Някои се занимават с наистина екстремни артисти, има, които така, имат определени диети, които спазват. Трябва да му бъде подсигурена храната. Кога ще репетира Глав, график на репетиционен график, който сме изключително ограничени, защото да. античният театър е така доста натварен заради пандемията, доста събития се смениха. Минаха към античният театър. Да. Отделна от страна това е свързано също и с финансов ресурс. Както съм казал при Арена Армения, не можем да се позволим да не има Арена на за един месец, защото на мен ми трябва два дни за монтаж на да. сцени, осветление, ефекти. Отделно оркестър има 40 човека, които за първи път свирят тези мелодии на артиста. Артиста трябва да усети музиката, те трябва да усети артиста, но артиста, ако направи фал, падне, трябва да, да. повтори. Това оркестър не е свикнал да работи по този начин. Примерно оркестър на плауристка опера, но там си върви. Те изпълнят се вървят, няма как. <laughs> нали, yeah. На чукна на дърво, нали, оперния е певец да му стане нещо, че да върнат пак обратно. Много рядко трябва да е пред, при нас. Се случва много често да стане някакъв фал, който трябва да се повтори. Примерно 5, 6, 8 секунди, няколко такта. Диригента трябва да следи и оркестъра, и артиста, който е зад гърба му. Има си такива а, особености, които си трябва време за репресия. не разполагаме се такова. Буквално разполагаме една вечер в Плорио, защото там пък имаме другия проблем. Може да репетираме само вечер. Осветлението може да се бъде само вечер. Значи от 9 до 6 сутринта ние може да направим тази така наречена генерална репетиция. Да. Сблъскаме с друг проблем. Имаме деца на сцената тази година, които са под 18 годишна възраст. Използваме детски хора от 50 деца. Използваме акробати от град Сливен, които са 12 дечица. Те как репетират в 3 часа сутринта и на другия ден ги искаме пак да са в да. А, кондиция. Всички тези неща си имат... А... Своите да, особености. Но пък предполагам удовлетворението, след като всичко приключи, всичко е ОК, okay, както се казва, е много високо ниво. Еми да, да, наистина това е... Нас не доставя голямо удоволствие, на мен не доставя голямо удоволствие това нещо. И съответно и хората, които са от екипа на фундацията, вече толкова години, 11 години сме заедно този екип. Им доставя голямо удоволствие и продължаваме да го правим, въпреки че в никакъв случай не мога да кажа, че не е лесно, защото събитието от малко събитие провинциално, което тръгна в съвсем малък мащаб, в момента прерасна на един наистина мега спектакъл и аз смея да твърде, че не знам да пътувал съм много а, така по света и различни шоу по време. Толкова мащабен а, шоу проект аз не съм участвал и не съм наблюдавал. С толкова а, така титиловани артисти, такава симбиоза между различни жанрови. Да. А, не съм а, наблюдавал някъде. Неясно съм как... Нали, че трябва... А изключително много време това нещо да се стикова и да, да стане един спектакъл, примерно като... Как да не... Как, като едно от човата на Църги Солей, което се подготвя 6 месеца, планират да. се определени костюми, определени грими. и всяко нещо се стикова по съвсем друг начин, при нас а, го нямаме това нещо, защото не разполагаме с този ресурс да. от, от време, но при нас участниците, които участват всъщност са изключително топ-топ артисти и те не биха си позволили толкова, число на артисти на едно място. А как приема този спектакъл в чужбина? Знаем, че в България наистина е уникално шоу, както и ти каза, а, с национално значение бих казал. За 11-та година ще е тази година гала вечерта, но в чужбина какъв е отзвукът? В чужбина, да ви кажа, със течение на времето получавам все повече и повече обаждане от непознати артисти, които искат да участват. За тях е изключително интересно, защото първо ще излядат на сцената с световни звезди, световни звезди които няма как да ти се случи някъде, защото толкова световни звезди на, на едно място и ти да си част от тях, да. а, трудно би било възможно. Това е едната, едната страна, която аз мисля, че на тях им е най-интересна. От друга страна, използваме е, огромен ресурс за снимането на това, на това шоу и така че те после се използват а, самите видеа, които на по-късен етап те ги използват. Отделно че, използват се ги за реклама, точно така. Отделно е каузата, препознават и каузата искат, и те да, да покажат нещо, да бъдат част от това нещо, препознават го. А, дори да не ме познават мене. Те, Предполагам, Не предполагам със сигурност така, като видят кой от участниците а, поема ангажименти там на сцената. Това е като а, някакво... М като някакъв печат, че това нещо е легитимно и това нещо се струва да бъде ясно. Нали? По принцип, за това се свърза с мен, но аз много внимателно и изключително внимателно подбирам участници, защото не гоня време да го направя 2, 3 или 5 часа. Аз не ми трябва нещо изключително стоеностно и все пак нощ на звездите, Самото yeah. заглавие дойде от там, че канем звезди в различни области да покажат своя талант в името на тези, които са изгряващи звезди, тези млади таланти, които нали, да, да покажат тяхния пример, да, да свидетелстват ново уважение, естествено. И, а, така дойде и самото заглавие нощ на звезди. А каква публика е българската? Научи ли се да възприема това изкуство, тъй като в България си мисля, че преди да почне тази гала вечер, малко бе позабравено така. А, публиката, да, публиката е отвикнала, публиката е много бързо. А, според мен, ако има един голям период от време, което не посещава определено изкуство, тя губи, това изкуство губи своята публика. Да. Или публика се изменя. С времето, както изкуството се изменя, и публиката се изменя. Вече съвсем други хора започват да, а, да идват на такъв тип мероприятия. И така сме да твърдя до голяма степен публиката, която идва при нас на нощта, на вече е наясно. Говорим за 11-то издание в Арена Армеец, пет издания. Така има благодарение на, на нашите медийни партньори. Има и така телевизионно излъчване на, сам, на самия спектакъл. Симено своята публика и те знаят точно какво е нощна зазидица. Защото аз дори на мен самия не е много трудно да го обясня какво е нощна зазидица. Не, нали, не е концерт. Да. Ама циркли. Еми, участват циркови артисти. Да. А участват и поп изпълнители. Да. Ама участват и оперни певци. И церемония а, не е повръчване. Обаче има и да. церемония. Дама да. участва и оркестър на Пловдивска опера или на Софийска опера. А, нали? Ама и Любо Киров пее там. А, нали? а да. Ама и ма това какво е? Ама имаме магии. Ама Гери Никол ще излезе от една кутия. Ама това какво е в крайна сметка. И така доста... Имаме и класически балет също време. Имаме и галите на Петър Янев и да. Валя Балканска. Доста а, така... Не... Но мисля, че хората... А, знаят, че нощна зацинова наистина събитие, което а, доставя радост на абсолютно всички, които са в залата. Дори малки, а, така, част от публиката, които са буквално на деца на 5-6 годишна възраст, мисля, че така се останах очуден, че на тях доставяме удоволствие, защото в а, нашите представи за шоуто е направено за възрастни хора. Да. Дори и сега, когато е на 1 юни, има много силна такава червена линия, която ни гоним точно в името на, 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 на този празник, на детето, в нас и как ние сме пример за нашите деца и как не бива да забравяме децата, а, все пак е правено за, за по-възрастна публика, но ставам така много приятно и знам, че децата а, а, също се забавляват и, и, страшно се впечатляват от това шоу, което изключително много ме радва. Мисля, че днешните деца са малко по-различни от нас. Аз мисля, че ние на времето на тая възраст по-други неща. Тези неща аз лично не би ги Uh, спомням си как станах влюбен аз в цирка на 6 годишна възраст, но аз останах в, в определени неща, в тези акробати, в тези а, така, извънземни хора. Сега децата с доста въпроси, които отправят към мен след самото събитие, дори след време така ме питат за определени изпълнител, който аз оставам изключително впечатлен, че този човек е впечатлил именно това малко дете с да. А, това се изпълня. Така че мисля, че си имаме своята публика, но публиката, възпитаваме се публиката и си правим нова публика. Буквално се изграждаме, защото м трудно може, публиката нямаме ни вариатет, ако по-скоро е като някакво вариете, като някакъв музикален театър, такава публика вече почти, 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 почти е загубена в България. Като заговори за децата, говорихме се преди да че на 14 години си станал майстор на спорта. И честно ти кажа, аз не мога да се сета какво съм бил на 14 години. <съпира> ти вече си бил майстор на спорта, наистина, уникално нещо. <съпира> Еми, да, то в груповата акробатика, защото са, аз бях в а, мъжка двойка с партньор, който беше по-голям от мене, <съпира> uh, определено връхчета, които са отгоре, така до 18-19 годишна възраст прекратяват заради израстването yeah. и няма как да правят тези сложни елементи, когато вече минаше yeah. кога, не управления да те върна за последно за тази гала вечер. Каква е целта а, да стимулирате тези деца? Ясно е, че паричната награда няма да помогне чак толкова много в тяхното развитие. Да, ще бъде някакъв бонус. Но глобалната цел каква е? Глобалната цел е много, много така хубаво каза тази парична награда, тази парична стипендия. А, няма да им промени живота. В никакъв случай. Аз съм наясно с това нещо. Да. А, нашата цел е, именно за това е създадено това шоу, да ги направим значими. И аз знам много добре, ако се постигнал някакъв успех и си на 15-14 години и излезеш на тая зала, която, примерно, в арената има 14 000 човека и се твоето име и покажат една минута от твоите постижения. Аз знам какъв, каква емоция е в това дете. Знам, как... поне на мен, как ми е било. Искрено се надявам и до, до голяма степен е така, защото ние имаме обратна връзка с, с децата, с тяхните родители. Колко... А, каква е емоция за тях? Има някои родители, които буквално ни казват, не спят с цели дни от, от този адреналин, от тази емоция. Защото самите номинирани лица, някои от тях сега вече 11 година може би и знаят, но преди това те не знаят точно какво ще се случи. Защото да. децата някои са от, от провинцията, от далечни градове, които не са чували за нощта на деца. И влизаш в тази огромна зала с 14 000 човек и те слагат на една маса от тебе и твоите родители и твоя учител. И съобщават твоето име, съобщават имената на, на е, съобщават твоите постижения. И в същото време на сцената ти виждаш гиганти, да. поп изпълнители, които ти много добре познаваш от България, в същото време идват някакви хора, които са тотално правят наистина, необясними неща, и няма как а, да не се вдъхнови това нещо тварите и да не го мотивираш по някакъв начин. И аз лично си мисля, че това не е основната цел. Да, да, да най-вече така увереност в тези деца е че в крайна сметка всеки от тези хора, които са на сцената, са тръгнали от някъде. И наистина, колкото и така да звучи като клише, се е толкова голям, колкото са мечтите. аз така, сега вече трета година съм в България, живея тук и си давам така една сметка. защо винаги преди ме питаха по интервюта, ама не се ли да притесняваш, че си от България, говорим, когато съм бил на сцената и ми беше малко странен този въпрос да му... Така като си в чужбина. Не, тук съм се ага. пробил, В чужбина никой не ме... Да, представя, да, това е Енчо Киразов, работи в момента Ерика Реси, той е в България. Но мен не ми е притеснявало. Като, като дойде тук в България, много често задавам въпрос ми беше, не се ли притесняваше, като каза, че си от България? И мен ми беше странно, защото не мога да се обяснявам, защото се притеснявам. Сега се давам след години отговор на този въпрос, защото младите хора тук, голяма част от тях, имат притеснения с това нещо. Имат, а, uh, не знам как да го кажа, тук има едно наслоено такова разбиране, че няма как да ти се случи на тебе. Да. Не можеш. Ти си от България, ма не си толкова малка държавец. Ама баща ти не е владика там или да. поп, или какъв да е. Ти няма как да успееш. И това нещо толкова е демотивиращо, че до няма и е къде. А как може да се промени това нещо? Това, това е единствено може да се промени самите деца и аз с всички срещи с тези мари хора искам да им обясня нещо много важно. Не знам дали го променят, дали ще го разберат, защото то малко като диета за захранени. Дай ми една диета, ни упражнение, толкова е хора, а къл ще как да успееш. Ама всеки си трябва да повярваш, аз по моя начин, да повярваш в себе си наистина и да не чакаш, да не разчиташ, че някой ще ти помогне. И им казвам, никой няма да помогне. Никой няма да помогне. Да, ще постигнете сиди успехи. Да, нищо ще се снимаме с вас. Ще ви <съм> дадем тук ни грамоти. Ще кажем ни колко много ви помагаме. Е, никой не чака да ти помогне. Никой няма да ти помогне. Сам трябва да се дърпаш. Ма кой да ти помогне? Защото ако този човек не ти е помогнал, търсиш друг. Просто оставаш. Не го обвиняваш. Ме, не ти е помогнал, не, си, не те е разпознал от тебе като спортист ли човек на изкуство, че това, което ти правиш, за мен не е интересно. Но няма какво да сърдиш. Продължаваш, пробваш друг, друг, друг. Не е невъзможно. Не е невъзможно. И в никакъв случай това, като си от България, ма какво, какво значение има? Сцената е една. Публиката си плаща билет. Може, дали ще е в Япония, в Китай, в Америка. Аз съм зрител. Искам този изпълнител, който свири на този инструмент, да му впечатли по някакъв начин. Мен изобщо не ме е интересува откъде идва. Откъдето иска да идва. Той ако не може да свири, няма да ни остави определеното удоволствие, така че никакво значение няма и, и това се опитвам най важното да, да им кажа, не, не, не чакайте, не чакайте някой да ви помогне. Никой няма да дойде от тук, да те извади от тая зала и да те помогне да те побутне някъде. Той няма как да побутне, защото вече живеем в един глобален свят и всички тези големи опери, театри, музикални театри, където искаш да се развиваш, или спортни зали, школи, mm -hmm. бе, те са частни. Ти ако си некадърен. Ма който да бута? Той баща ти няма да вземе на работа, защото ще ми объркаш работата. Да. По-добре да ти давам пари да не идваш. Но, ама не ми причи. Няма кой да бутне да, да, да ти се случат нещата. Той си искаш да кажеш, че сам трябва да тръгнеш, да, сам, да, да си избуташ, защото сам, да. има го и този момент, че ти кажеш някой да те бутне, обаче много хора и много неща могат да те дръпнат. О, да, много, но не трябва. И, и това също. А, и, и те не могат да те дръпнат. И те не могат да дръпна, защото те ще дръпнат тук, но ти отиваш на друго място. Къс, с какво да те дръпнат? Аз а, а, човек трябва да е постоянен, те ще дръпнат един път, два пъти, три пъти. Когато се целеустромен и си постоянно това, което правиш, с кое, с кое да дръпнет. Продуктът ти е качествен. Дали ще го mm -hmm. правим сега тук този е продукт или в някаква лъскава възграда или на някакво друго? Ма кой да те дръпне? Когато публиката ви е интересно това, което ни правим в момента и има гледаемост, хората се слушат и ми е интересно, няма кой да надръпне. Да и огромно впечатление това, което си казвал много пъти до тук в интервюта и други гостувания, че още от мала, когато си започнал да тренираш акробатика, си останал а, с впечатлението, че си трениран от най-добрия треньор в света, от най-добрия клуб и си а, сам си се напомпал, ще го кажа малко грубичко, с едно такова самочувствие, което си мисля, че липсва в българския спорт. А, виж, тук наистина доза, има голяма доза късмет моята, а, в моя случай, защото аз наистина, и до ден днешен го мисля, да. аз попаднах в, а, в спортна зала по акробатика, където тренираха най-добрите. Аз тренирах вече при човек, който вече беше три пъти световен шампион по акробатика, Димитър да. Минчев. И няма как, аз виждам, че човек от моя град, все пак колкото съм бил малък, аз виждам неговите снимки по списанията, виждам неговите снимки по плакатите. Аз виждам, че той съвърши от световно първенство и виждам, че този човек побеждава света. И в моята детска глава е, така се и говореше в Янбол, да. трениорите, няма друг клуб като нас света. Въпреки, че няма и друг по-смешен клуб от нас по света, <сък> защото ние буквално трябва в две зали, да. в две стаи. То няма такъв клуб. Той е най-смешният клуб в света. Не знам някъде... За е това, във... това точно говоря, да. Еми да, обаче, а, как да ти кажа, тогава... А, аз виждам, че тук стават световни шампиони. Смешен не смешен куба, Клуба това е клуба на шампионите. Бор беше от Ямбо тогава, говоря за 80-те години. Mm -hmm. 80% бяха от Ямбо. Имаме тройка, женска тройка, два пъти световни шампиони. Димитър Минчев световен шампион. Боян Кангел много световни шампиони. Той е клуб. По някакъв начин са напали тези деца и ние вземаме със mm. самочувствието уверен, увереност. Естествено, треньорите са били изключително добри, защото няма как... То не се случва един път да стане случайно някой. О, минало е... Из... Нали? Ставаш този шампион. Не може да стане случайно така. Da. Един път, два пъти, колко пъти да стане случайно. И това беше късмет. Значи тя самата зала е изключително смешна. До ден днешен е така. Тя не отговаря. Няма квадрат, който да отговаря на условията. Няма вечна, който да отговаря на условията. То няма едно нещо, което да отговаря на условията. Но просто там се правяха шампиони, там това беше елитен спорт в нашия град и то винаги всеки един спорт, който има успех и този това е хубаво да има успех, да се промотират тези хора, които са успяли в този спорт, независимо в коя област, в този град, независимо в кой град, шампион по бокс или по борба, лек атлетик, да видят тези деца, млади, че този човек е на почет, а не какво като станал ти европейски шампион по лек атлетика. Мисля <с>. в моя град, ми аз да. не са знам кой си. Аз съм един ученик, ти си в нашето училище, ма, е, Гошко станал европейски. Обаче Гошко си е никой. Трябва да се създадете с едно, изключително голямо уважение към тези хора, защото те, нали, говорим за европейски, за шампиони, тези хора са победили, първи са в Европа в тази област. Да. Какво говорим ни? Дори да не са първи, да втори, да са трети. В десятката да. в, да. в най-добри деца на Европа сама аз, този е спорт. Ти те, аз трябва да съм пример за тези лица, а не някой, не те, който баща му е дал една кола или му е купил два телефона и той е, а, пример за подражание. А как да бъде човека, който е в десятка най добри Няма как да бъде, защото той тренира по 4-5 часа. Той е ходи с нескъсани гуменки са моли, тренера му минава като някой просяк от всяка една фирма да ги пита за буквално за 20 лева да може ти да отидеш на другия лагер и да отидеш до Ерика Рейс. Буквално така става. аз го говоря, защото го знам, защото yeah. аз виждам толкова много лица ме надат колко лица се обръщат към нас за такава помощ. И аз ги знам какво напъване и какво моление за да се отиде той на лагер. И аз ако съм един млад човек и ти си страна европейски шампион, ти, за какво да ставам като тебя, Какво като стане? Ти, аз съм европейски, ми добре. И какво като си европейски? Или световен. Разбираш, yeah, да, се абсолютно. губи. Това нещо няма логика да е така. Той човек трябва да е на почет. Той човек трябва да на почет. Да се съберат хората, училищата, директорите, да, да, го дадат за пример тварите, да се изнесат всички мери и тварите. Във всички мери да гърмят. Ма коя мери ще вземе сега дете европейски шампион? Ето, задаваме въпрос. Айде да видим, ние имаме 10. Искам да питам тия къде са били в коя мери. И кой ще ги вземе? Мога да ви гарантирам, че никой няма да ги вземе. Аз съм го пробвал, няма как да стане. Да. Те не са интересни. Това не е тая жълтина, е тая клюка, която нали, хората да им е интересно. Еми, ми станал Иван, световен шампион. И станал. Браво. Браво на Иван. <laughs> <laughs> и до толкова. За съжаление, това е самата истина. Не може да си говорим. Да, да показваме ги, ще снимаме. Да, браво, браво. Ма това е. И на другия ден пак. На другия ден нищо, той пак е в, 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 в тази схема е пак така, е пак така. Докато навънка хората се уважават, нали? не случайно се казва, първо успее навънка, те тук за нас лесно И то е точно така. то при мен е точно същия пример. 2007 година най-престижната награда в на цирка. Колон. И коя година след това и кар за цирково изкуство със съдържа си България? Нали? Нали? Тие неща. Винаги е така. Винаги е така. Нали? За, да съжаление, ние в България не, не, не се да а, така да се пазим, да се гордим с нашите. Ние по-скоро ще го дръпнем малко надолу, отколкото това не, не, не знам откъде. Това не е нищо ни не е объркано. И затова и цялата ни държава малко е така върви, защото ние, са, ние самите нас не се харесваме. ние си имаме българска работа. Това се върви от дядо да. да. ми едно време. българска работа. Да. Ние българи ми гледаха работа, хората ги нямат да манка. Добре, ти си Препътувал минал си целия свят. Има ли го това някъде? Срещал не, ли си? Не, го? не, никъде. Не, никъде го няма. Това никъде го няма. Не, това е сме феномен. Сега не съм хорал в Албания, в Българс, държава не съм бил. Бил съм да. в Словения, в Карватия, в Сърбия, бил съм там, при тя го няма. Нали? Тук не знам сега, албанци, македонци, тяхното не знам. Но това нащо не е много силно заложено и аз последно бях в Италия. Бърнах се буквално да. преди две седмици от Италия бях в Сицилия. Ами аз видях, сто неща там да не са, ама 10 фрапатни неща, където и в България аз даже не съм си мислил, че на времето може да има такава да държава в Европейския съюз, която виждам там. Има го. Ама те хората с... Аз чак не мога да повярвам на ушите си, на очите си с такова уважение, говоря за това нещо, което... Аз го виждам, че хората това нещо в България 80-те го нямаше. Но те си го харесват. Те се уважават. Те даже си, не сме от Сирия, не сме от Италия. Да. Те са гордеят това нещо. При нас, Знаеш много добре, дори в спорта, кой да е спорта сега от големите имена, имаме световни имена, нали? да. естествено Христос всичко да. стои над всичко и и, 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 така трябва да бъде ясно. Но имаме много, имаме степка, като имаме Бербато, имаме в Обща Станка, даже Петър Стойче, много. Ами и за тях дори, дори и за тях... Те са оплюти в България. Се, те са оплюти в България, а, да, ама той е Ерик Вос. <laughs> еми да, ама Ерик Вос, еми затова сме така. И затова Е, но това Uh, много тъжно. Сега бях в тази така, дори вечерта сега стоях и много тъжно ми стана именно заради това нещо и си давах сметка, че ние няма, няма, да се оправим, защото ние не искаме. Ето и да пак в началото на работа. Ние не искаме да се оправим. Ние ни чакаме някой да ни помаг... Ма кой да ти помогне? Ма ти не искаш да се помогнеш. Той е като децата. Ма ти си спортист или Ма ти сам не си помагаш. Кой чака да ти помогне? На ма няма кой да ти помогне. И държават. Ние чакаме. Си някой да... да... Ма няма кой да, да ти помогне, бе, човек. Ти ви в комушите не можеш да се помогнете. Вие не да помагнете. Като каза Сицилия, ще направя една така мафиотска препратка, не е най-добрия пример, но Пабло Ескобар е казал а, преди години, че Колумбия е райско място. Страхотна природа, всичко топ. Обаче, за да не а, завиждат останалите държави, Бог е населил Колумбия с кофти хора. Не, не, не. И от, от, този пример някак си направих препратката и за България, защото всичко имаме, абсолютно всичко. Природа, а, абсолютно всичко но като че ли... Някаква цикличност е по-скоро. Мисля, че след сега, нали, е yeah. години така, после 10 300 години не знам, не мога да съм. Но това аз сега го, сега го, осъзнах и го виждам как, как, хората се уважават, тяхните си хора, тяхните обичаи, всичко тяхно е много хубаво. Дори мръсотията, която е там и фарчета ни харти, и, пак е, е някакъв чар. Всеки е хора в Италия, всеки знае да. Yeah. се зала с прането, yeah. но yeah. в Италия е хубаво. <laughs> е, е, много романтично. <laughs> Обаче тук при нас ако се сложиш дрегите на центъра на сезона, то ще стане страшна Олилия. И е така. Но там... Ти, това е, това ни е чара на нас. Добре, защо липсва самочувствие и психика, може би, на български спортисти? Сега, изключвам теб и тези имена, които спомена, има и още много имена. Но като цяло, а, виждал съм и аз а, по себе си, ходил съм в чужбина на международни турнири и виждам, че примерно българските отбори, българските играчи са на много по-високо ниво от други отбори но с едно самочувствие те компенсират това нещо и, и, и побеждават. Еми няма как да има самочувствие, защото те тук не те обажават твоите хора. Няма как да го имаш това самочувствие. Още като тръгнем като няма как ти да занимаваш с изкуство или твоите не ти да тръгнете по фирми и да тръгнете да буквално да прости пари. Значи ти какъв артист си, ти си, да, голям музикант, пианист, но ти идваш при мен и аз продавам картофи на пазара и съм бизнесмен. И ви ме молите да ви дам а, някакви средства. И ти после какъв... А, какво съм очистил, ти ще имаш, че си оперен певец? Да. И се молиш на човек, който и няма висше образование. Който, да, той е всичко супер, да, бизнесмен, всичко нали, нямам против тези хора. Е, да. Ева, че го правя с ужаса и развиват бизнеса и, и тъй, супер важен са държава. Ти, ти, си унизен или почваш да се вмъкаш по институции. Ма то било при общини, то било при министерства, то било... Нали? Ти, няма, ти, си, ти си вече си убит. Е, добре, как може да се промени това? С закон за спорта... Трябва да се... Закон за спорта трябва да се променят тотално нещата. Не може. И трябва да са... И, и медиите имат страшно голямо влияние. Уважението към хората, бе хора. Уважението към хората. Да оставим парите на една страна той е стигнал до този етап от живота, с където той ще отиде на световно първенство. Поемат го вече. До тук той като влезе вече в мъжките гарнитури, при нас е много трудно, защото до 18 годишна възраст и мога да ви дам десетки примери на такива, които са взимали по световни купи и световни първенства. И после с една-две години ги няма. Най-фрапантният случай е момче, което имат медал от Олимпиадата младежи от Рио Дженери, в момента работи в Бургаския затвор. Пример, при 4 години е работа. От вашата фундация наградени. Ми да, наградени, но няма как. Заплатата му дават 500 лева на месец. Вече там на 20 години. И какво като съм дал от а, Олимпиадата? И това се получава. Тук тези хора, елитните спортисти, трябва по друг начин. Но почваме още от децата, от колко е важно спорта, от родителите. Ако ще... трябва да се говори от там още, какво отношение на родителите с спорт. Може да му говорим много за спорт, ама ние вечер сядаме и спиме по 8 бири с Две турби чипси му обясняваме на детето, че трябва да <laughs> спортувам, а тати ти, аз <laughs> съм тази да, да, вървиш, не да спортуваш. Примера, личният пример. Да. Личният пример. Няма, това е изключително важно. Там да почнем. Най-голяма вина, ако питаш, мен най-голяма да се Няма как родителите да разчитат изцяло колко хора, нека да го карам някой спорт, нашия да го вкарат в пътя. Ма как да го вкарат път? Той ваша е старо рано Той е какво да го прави? Като му са скара треньора, му на шамара, айде, той трябва да изгоним треньора. Нали, в училище тая госпожа по-строга там. Медама тя тая госпожа го фаща за охота и на други ден има предупреждение за дисциплинарно уволнение. Или бащата е чакал отвън. Няма как. Родителите изключително важно хора, обърнете ме тези деца. Това е абсурд. Тя е страшна дисциплина. И не е само да го говорите, да чакаш някой друг, ма понеже на вас не ви се занимава и го давате в залата да се занимават. Не, вкъщи трябва да дойде работа. Първо там, тогава тренера или учител. Какъв е смисъл да тренера да, да го възпитава и да дворява някакъв ред, като дойде вкъщи, вашия пример е съвсем друг. Това дете тотално се обърква. Кое е правилното? Това или това? Нали, когато всички са работи в една посока, тогава ефекта става много, много по-голям. За мен е, там е, работата е объркана и да се обръща страшно много внимание на младите хора, на младежите, защото при нас какво е всеки гони резултати? И ясно, че литните спортисти и тези ще се финансират вече, но те колко са при мъже и жени? Видяхме на последните Олимпийски или Бяха супер успешни. Но, нали? да. Дай Боже така да се развиват. Но... Най-малката група от години. Но, но да, да. най-малката група. Значи няма ли ги подрастващите децата, които да мятат? Няма как да стане. Сега, че някой станал благодарение на неговата опоритост, на неговата, на един тренер, който си дал живота за това нещо. Едни родители, които се дали целия живот да се трудят и да го финансират това дете, да може то да се реализира. Това е отделно случай с тези които ти и да искате не могат да го спрете това дите. То, както така, то ще се намери начина. С държавата, без държавата, с общината, без общината, това дите, е ясно, но те такива са. Това ми беше идеята за, за този подкаст. Една от идеите да се казват тези неща, които правят впечатление, негативно впечатление на гостите, които са постигнали нещо в живота и в спорта. И ако може някой да ги чуе. Ами принцип, всеки, всеки, го чува, всеки до някаква степен му е ясно. Въпросът е, освен да, да, му е ясно, да се предприемат някакви действия, всеки да не чака на други, самия себе си да се оправиш, ти, нали, ти си гледай твоето смес, твоите деца, близките ти хора, нали, да, нали, да, да, им показваш добрия пример на тези деца, добрия пример на тези деца. Нали, от кои хора ти като родител се възхищаваш? На кой, ти се възхищаваш, защото то детето знае много добре като малки, баща ти е от Левски, ти си от Левски, ако да. от Сесика, ай, ти си от Сесика. Ако гледа волейбол, ти гледат то долу горе, да не, ти от мала като почнеш да ходиш с него на, на мероприятия, да, да се, да се ходи на културни събития, да се ходи на театър, да се ходи на опера. Знаем много добре при как набореха от училищата на опера, на театър, посещаваха с такива мероприятия. Сега хорят ли? Няма то се прикъса, както му питам началото, има ли публиката и как да има публиката операта. От младите хора говоря. Колко от младите хора сега, където насушат, до 14 годишна възраст е бил в опер? Сигурно е много нисък процент. Много, то, то, тръгва от много ранна детска възраст. Както с е четенето на книги. Той като малък, като не четеш книги, то няма как на тази възраст вече. Така че родителите, изключително важно е родителите да, да, дават добрия пример, да възпитават децата си, да отделят достатъчно време на децата, да не решат само на, да го запишем на пиано или на някакъв спорт, който да прехвърлим ангажимента на някой друг. Добре, ти кога усети, че това ще бъде твоя живот? Спорта и след това и цирковото изкуство. Ами аз а, много рано се влюбих в цирка и така. Исках това да бъде моят живот. Кога? Буквално ще. Защото началото мисля, че това ще е временно. А, така забавление. По-късно, вече когато започнах да играя мъжка двойка, майстор на спорта в националния бор, аз, то буквално се взе 24 часа от посвещаваш на живота си. Вече, когато говорим за елитния спорт, а, там начинът на живота става съвсем различен. А, тогава, защото голямо внимание се отделеше на тези хора. Дори и в спортните училища, ние бяхме националните, кои, децата, които бяха в на националния бяха на индивидуално обучение, индивидуален план. Учила се образява изцяло, кога а ти имаш възможност да, да взимаш, а, така учебните предмети, кога се насочи изпита, на лекар, каква да ти бъде храната, направена от специалист. Не сега всеки трети а -а, дава съвети как да отслабнем, как да напълним. как, нали, по друг начин наистина от специалист, защото това е изключително опасно в момента. Всеки, нали, и аз тренирам, не, не, бих се наел да правя тренировъчна програма на някой, защото не съм го учил това нещо, не мога да ти се дам план за диета. Аз съм си го правил за мене, се работи, но как ще даме някой друг човек, нали? Много внимателно следяха за нас наистина се така обгрижваха много добре тези елитните спортисти, които бяха от малки, така са, се поемат и разбрах, че ще стане моят начин на живот още тогава, защото то буквално 24 часа вече се обгражда с такъв а, кръг от хора около тебе, които това е тяхният начин на живот и ставаш част от тая общност, и за тебе нищо друго не съществува. Ти се попадаш в този свят. Това си говорихме с предишния гост Карино Коли, елитна българска лекоатлетка, сега участничка в Survivor, който приключи. И я попитах дали завижда дори и не чак толкова благородно на това, което е било спорта преди години, на какъв пиедестал е бил а, качен. Аз честно да ти призна, леко завиждам от това отношение, защото и аз съм тренирал спорт и знам през какво сме минали аз и моето поколение и знам какво е било преди години. Еми, То всичко е пак в а, топката при нас от спортистите, от спортните хора. Да. Трябва да се го извиват това уважение. Трябва да се го извиват това уважение, трябва да се, да се го извиват те сами, защото пак и да не, няма кой да им гледа. Те сами, че трябва да се така много силно такъв силен знак, да дадат, че това не е окей okay в момента. И тези хора си искат вниманието, искат се уважение, защото няма как само по големи форуми да развяваме знамето и да се да. тупаме в гърдите. Все пак тия хора заслужават най-малко като едно уважение, не само като се са върнат от големи състезания, но постоянно обгрижване и ново уважение, показване на хората, че тези хора са много са ценни за нас като нация. <същи> Постигнал си изключително много в твоята кариера. Само спомена 27 година Стребърния Сребърния в Монте Каро, пред си в залата на славата в Лас Вегас. Въобще стотици и хиляди награди. Дори в си на 356-то място в книгата Хиляда причини да се гордаем, че сме българи. Наистина имаш много-много високи точки в твоята кариера, но коя е била най-низката точка? Ха, най-низката точка. Защото всеки М -м. ще те помни с това, но никой а, няма да знае какво си извървял до този момент, какво си преживял и кога ти е било най-трудно. Най-трудно, така като замисля, най-трудно беше преживяване. Така, моят син, двамата ми сина се занимаваха също с акробатика, бяха мъжка двойка, по-късен етап работиха с него в Съединените Американски щати. Малкият ми син падна на една репетиция, която аз а, така ръководих и се чупи ръката на две места. Беше изключително тежък момент, защото при вината, естествено, е цяло в мен. Аз водя тренировката, аз би трябвало да знам до каква степен той мога да се позволя този риск да го рискувам на този елемент или да го подсигуря с безопасни въжета различни да. Вид осигуровки има и това беше съвсем тежък момент, защото а, това така голяма грешка, която а, не я пожелавам на никой естествено и, и това беше съвсем тежък момент. Така, първо сигнал, като ме питаш кое ми е било тежко, по принцип в кариерата са имал доста тежки моменти, травми, контузии, кисени на сухожилия, мускулни влакна, операции. Uh, различен тип неприятности с, с uh, реквизита, който приема и за населената и трябва по определен mm -hmm. начин да, да има електричество и да, да бъде обслужван. Случвало ми се е хора от синищите работници, които да ни го поставят на правилното място, да не ни, да ни бъде нивелиран, което е от огромно значение за мен. Имал съм такива моменти, които съм, когато в началото тръбвих, ме изкараха тотално извън нерви и ме владяха, защото няма как ти си посетил години на това нещо, имаш 5 минути да го представиш да. <сък> да не се случи не по твоя вина, а някой просто, защото се е случило нещо неправилно. И това на по-късен етап така ги приемах тези неща, защото то са страшно много участие и винаги може да така да очакваш нещо, а ги приемаш по-спокойно, защото то се е свършило вече факт. Няма как. И трябва да видиш как по друг начин да бъде предотвратен. Гледал съм ги вече на по-късен етап, пак съм се учил. Гледам ги синищите нищо работници, дори като вървят да ги видя кой долу-горе нали, да, да, да поверя това нещо да направи. Mm -hmm. Да се избера правилният човек, да има още един, който да, да го провери след него, нали, тези неща. И съм ги намалил доколкото е възможно по-малко външните фактори, да не завися от, от, от тях, защото всеки прави грешки. Да. И така съм обяснявал, понякога, защото те ми за, нали, така и ми казвам, да, века, извинявай, ама всеки прави грешки. да, ако беше пилот на самолет, пада самолетът, умират тук 200 човека и ти ми казваш, извинявай. Няма как, извинявай, това е фатална грешка в момента. Аз съм издал труда, това стоят 15, 20, 30 години работа. Няма как, извинявай. Защото аз нямам втори опит. Не мога да. пак да излезе пред тези хора. Това ми беше. така че няма, тези неща се трябва да се гледат, че отговорно работа, особено когато от твоята работа зависи на друг работа. Все пак и аз в екип работя цяла програма, която примерно аз съм поставен до този момент да предам някаква емоция на тая публика и следващия артист трябва да се качи на тая вълна, да го продължи. Да. И аз ако не съм се изпълнял задачата, очакванията, които са били на режисьора в този дарен момент, нали аз, вече другия след мен е той. А ти можеш може. ли да си избереш кога ще бъде твоя номер? Не, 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 не можеш. Както ти кажа. Както ти кажа, имаш сценарист, който си гони. Uh, някаква определена емоция. Те знаят много добре големи човека как трябва да тръгне, каква емоция трябва публиката, дали тук трябва да се натъжи, да се засмее, или да, да има тотален и после да, да са, да са получили какъв се ефект точно на финала и той си гони това и всички тези като някаква щафета. Всеки трябва да си изпълни да. задачата. Чувал съм те. А, въпрос. а има въпрос. А как а, се подготвиш преди представлението? Имаш ли някакъв ритуал, който правиш Или нещо друго? А, не съм суеверен, поне по си мисля, че не съм толкова суеверен. Обичайното загряване, подготвям страшно, но винаги, което обичам да правя е по-различно от общо физическа загрявка. Винаги обичам да отида доста по да слушам публиката. Аз по принцип винаги повече съм работил така накрая и да слушам на публиката как реагира на определени моменти, които аз знам как ще реагира на този артист, но искам да в този град как реагира точно там. И по това нещо, така мога да се сверях, че Солника знам вътре публиката с на гласа, ще е много важно а, на каква възраст е публиката, те реагират по различен начин. И аз оттам знам на кой елемент да, да акцентирам, да добавя малко повече там или да забързам определен. Защото от различните а, възрастови групи хора, а, и нали, има си, по, реагират по определен начин. Независимо в коя държава съм, в кой град съм, там се реагират точно така. Знам го този ефект, дали ще е силно или малко, но така ще се реагира. И тук така си настроях самата моя работа, на кое да акцентирам, на кое не толкова. Това обичах да правя, да ги слушам. Седя така отвън и само пия едно кафе и си ги слушам. Хората си ги слушам 3-4 минути, слушам как? Извън цирка. Ли? Извън цирка, да. То са, или ако съм в зала, заминавам да. зад колиците, пия едно кафе и само си ги слушам. Да, да, нали, да усетя каква е атмосферата вътре и, и какви са хората. Това, обичах, това обичам да правя. И накрая страшно много магнези, използвам. Този бял прах, който гимнастиката, штангите, много спортисти го използват. Много така усърно си мажах ръцете, което е безмислено по принцип, защото намаляваш, един път това няма как да сложиш 5 см, то се Но аз така доста втривах в ръцете. А, там беше по някакъв начин. Там се оставах сам над магнезия и по някакъв начин се концентрирах и сега да се остана в, а, в, моя си свят да бъдат максимално концентрирани, Не че съм нямал някакви такива. А да правим впечатление, че казва възрастта на публиката. Прилича ли си а, публиката в Европа, пък и в света? Тоест, а, да кажем, приемате по един начин групата между 20 и 30 години, между 30 и 35 и, и 40. Това ми е много интересно, което го каза. Различна е публиката, дори в такава всяка държава. Но прилича ли си а, а, в тази възрастна група? Ами и... и, и По-скоро не. В Европа, нали... немската публика е една, френската публика е една, в Америка е съвсем различна, американците са доста доста шумни. Те нямат притеснение да изразяват своята емоция. А, и са много лаот, както се го казва. не нали? да. всички наблюдали тяхни концерти, еми те са много а, шумни са, както и испанската публика. Нали, латиноамериканци са... Това помага ли на артистите? Еми да, това помага. Това е тяхният начин да изразят. А, те свирят, викат, крещят, тропат по седалките. Те са mm -hmm. нали, те са такъв тип, да. нали, нали, което това тропане няма да се случи, примерно, във Франция или в в скандинавски <сък> държави. <сък> Абсурдно, защото а, това не може да се случи. Но това е тяхното издържание. Те са много такива шумни. Тук, ако говорим в България, публиката е по-скоро... А... Публиката тук е притеснена. Не знам, аз публиката е притеснена тук. Хора, съм на различни мероприятия, ако ги сравнявам с така чуждата публика, имат някакви притеснения, а, дори на други събития, някакси харесват, но, но малко ако силно го е впечатлено нещо, много, много не смей да го покаже. Да не вземе се изложи. Нещо. Да не мога да се изложа. Трябва ли да пляскам или не трябва? Или сега, ако е жена, мъжна да не ми удари ни шамар сега. Или пък ако и хареса мъча, сега да не помисли нещо. Или пък комшиите. Някакви такива. А, има малко на, от този да. тип. А, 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 такава на Да кажем това, да това. се отпуснат сега. Предстои. не, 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 то си не е в... Не да, да си. Това си не е при нас. Няма да как да това си не е, такъв ни е но забавлява се и българската публика е доста колоритна, но имат такива усещания при, при определени такива устата, да. за, че е притеснена, която в публиката, която е в, примерно в Франция или в Испания, нали, тези. Ми няма. а това притеснение може и да зарази артиста на сцената? Не. не. Той, ако е притеснен, той, той си ги усеща. Той, той му е ясно, защото ако правим паралел съм народите в скандинавски държави, където да не съм се шегувал с, с комиците, им казвам спокойно, те ще се смеят сега в тях. <laughs> е <Нещо, laughs> по-късно, като се пребереше панни смях. Нали, <laughs> при тях е пък съвсем различно. А къде ти е било най-сконфузно, така да, да се кажа? Коя публика си усеща така по-далечна? Еми, скандинавската публика са, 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 са по-така студени хора. Те не са толкова емоционални, но то човек се наглася часовника. Аз съм родил в Норвегия, в Ирландия, в, в, в Дания съм бил една година, в Норвегия 6 месеца. И след определен период от време, а, нали, човек свиква. Макар че аз от Съединените щати две години от, а, от там директно заменях за Дания. И така първия месец е малко а, странно. Нали? Но човек свиква с това. И Боже, от начало мислиш, че проблема е в тебе. Аз за мен не мога да го знам <laughs> да, с другите. Да. Артист може тотално глупо да говоря, но аз така съм го усещал да. така, че го казвам. Аз съм си мисля, че проблема е в мен. Защото нагласата ми за обратна връзка с публиката е такава. Да. Идвам в, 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 в Дания, тук не се получава така нещата и, и си казвам, добре, ли, аз този път не го направя както трябва. Тук виждам, че това е корекция, това корекция, е, пак пробвам, пак не, пак пробвам. В начало съм че при мен е проблема. После не mm -hmm. разбираш, че Просто така тази публика има тази емоция, това дава. Колко е труден живота на циркови артист, постоянно на път, постоянно турнета. Би ли го препоръчал на хора, които сега тръгват да се занимават с тази професия и ти дали би тръгнал отново по този път? А, би го препоръчал на хора, защото е изключително интересен и изключително забавен живот. А, среща се с а, много интересни хора. Повечето артисти са млади хора, които са а, така доста интересни с, от различни държави става изключително колоритно и е много забавно, когато в, в, едно, в една фирма, в едно предприятие работят да. работи толкова а, различни като менталитет хора. Нали, повечето пъти след представление ни събираме от, отвън, нали, правят се барбикюта, обсъждат са, самите представления. Ще има лагерен огън. Еми, дори. да, да, то, да. да, именно точно да. така. Да, дори не е лагерен огън, е да. но да се е бърбекю, който всеки да, носи да. нещо. така доста приятно и си говорим Темата винаги е най-съща в интересни Всяк, Всеки път си казваме, няма да говорим за работа, защото а, бяхме на шоу, като почина един пак отиваме да гледаме шоу, сега да. ме пак. Обаче това в началото тръгва в някаква друга посока, естествено много бързо пак тръгва да се говори в тази защото тези хора това ги вълнува страшно много и то ти е вътре в тебе, няма как да не говориш за това. Доста интересен, забавен живот, виждаш изключително интересни места. Аз благодаря на църка, нали, мога да кажа, че си страшно много държави, запознах се с супер интересни хора. Беше много. А има ли си време да разгледаш? И ми... В смысла, защото спортистите и те <съща> посещават десетки държави, стотици, но... Еми не, те спортистите посещават при тях по-скоро напрежението е изключително голямо и те са за много кратък период. Да. Те са за една семи, за пет дни, нали, уикенда. Да, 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 да. При тях е строго концентрирано той трябва да е в залата. При нас, нали, аз, нали, аз говоря за турнете, които са по 8 месеца, по 6, по една, по две години. Ти няма как да нали, имаш почивни дни, естествено, които може да да. да, да. ги планираш предварително. Знаеш си графика, нали, по... Много по-свободен с така да го Чисто Психически си много по-свободен да, да разгледаш. Значи може да се каже, че си бил в целия свят. Ами, в целия свят има доста държава съм, да. да, да, да. съм бил. Трудно на лице но доста да, съм Интересно ми е било. Бил съм в Северна Корея, бил съм в Съединените щати, бил корей. съм в, в Сибир, в Русия, в Москва. Нали, бил съм много интересен. В, да. в Европа няма държава, която да не съм да, хора. Да, да, И така, интересен начин. Живот, естествено, си има и свърши. Как те приемат севернокорейците? Северно ми северно <laughs> е изключително интересни, защото първо, че сме изглеждаме по този начин. За тях да. е изключително интересно. Колкото знам, азиаците мислят за изключително грозни хора, европейците. Еми, така съм чувал. Аз так, съм бил съ... в Япония, и в Китай. Да, ми, така съм е... чувал. Не е бил <сък> някой при мен да ми каже, абе, много си грозен. Да. Защото, нали, трудно. няма как да отидеш да му го кажеш на човека. Предполагам, да. Сигурно съм мислят за много, на за много грозен, но там ми, беше изключително интересно, защото е много по-различно от всякъде по света. Тая държава е изключително. А, така е интересно да отидеш да видиш за няколко дни да, да не се задържаш. Защото да, това нещо никога не е имало в България. Аз нали съм да. а, живял и тук, когато е било салитарното време, но нищо общо като в Северна Корея. И в да. по-късен етап съм работил с северни корейци а, и ми е ясно цялата група как идват, как нямат паспорти и това говоря в днешно време. Mm -hmm. а, били сме в, преди 4 години в Кралския театър и в Амстердам, където сме били в петзвезден хотел, не знам ли право да го казвам кой хотел а, няма, да, защото е да. в Радисан САС, прието условието им беше да няма телевизори в стаи. Да. И аз съм следил, как те нямаха телевизори в Се следител съм как те нямат паспорт, как от закуската до театъра хореха група. Те си имат и готвачи собствени. Те си имат да. всяко нещо тяхно, така че и нали, продуцентът тогава беше организирал с а, корабче, Курзия, Аз го питах защо, нали, защо го правиш, защото всички сме билети тия е вика, трябва нещо да им направя на Северно Корея с са самите артисти, защото те знам, че пари не им дават. Mm -hmm. И да им дам пари, няма да ги вземат. Поне да, им mm -hmm. дам нещо, което да го видят, да го изят, да го изпият. И затова викам им правя нещо е така на тях, да, а, да, им бъде на тях приятно. Така че интересни, а, интересни хора са, интересна държава са. Mm -hmm. Екзотично е човек да отиде да го види, защото ако не си го видял, трудно може да се го представя, че съществува това нещо, че има някъде на света, някои хора живеят и по този начин. И пак се на въпроса, че ние колко сме добре, и колко трябва да сме благодарни да ценим това, което имаме, ама ние пак няма как да го ценим. Измина един час, знам, че напред във времето имаш и други оговорки. Със сигурност може да си говорим още 2-3 часа. Да ги оставим за следващите, <същи> стан, следващите години. Да, да. Наистина, ме ми е много интересно точно тези а, преживявания, които си имал вече с отделните колеги, артисти и хора в различни държави, но как се каже, ще го остане с другия път. Добре. И за финал, ти каза много хубави неща за, за хората в България, но ако може да обобщиш всичко в две-три изречения, какво би казал на, на хората, на спортистите, на актьорите, на артистите, въобще на, на тези, които а, имат един път в главата си, но пречките са изключително сериозни? Какво бих им пожелал на всички тези ли? първото нещо, най-вече, което искам да, им, така, да им кажа, да им пожала, да, да имат първо не само мечта, да имат цел. Защото има разлика между мечта и цел. Да имат своята цел и да я следват, да бъдат постоянни. И да черпят максимално много информация в днешния ни, ни живеем в време, в което имаме много информация. Да черпят много информация, това, което те са избрали да следват и да продължат да се развиват, Какви са световните тенденции? Защото в момента нещата се променят много бързо и ако ти не, не се образоваш, не, не трупаш информация в тая посока, може да се окаже в един даден момент, че това, което е било интересно преди една или две години, такива, са, такива и такива са били посещените. В момента нещата са съвсем различни. Да, да постоянно да са така. Да добиват информация. Да добиват информация и да бъдат постоянни в действията си, да не чакат никой да им ни помага. Наистина страхотно послание. Благодаря на Енчо Кирязов, гост в а, подкаста Фактор. Не забравяйте да си купите билети за Нощта на звездите в Пловдив на 1 юни. Сигурно шоуто е гарантирано. Бил съм на няколко отгава вечерите на Енчо Кирязов. Наистина незабравим, така че побързите. Има все още малко билети. А, като за финал искам да благодаря на него за участието. Вие трябва да се абонирате, разбира се. В края на предаването винаги го казвам, защото точно като Енчо Кирязов подобни гости няма как да имаме, защото той е един и е уникален, но със сигурност ще има много-много интересни гости, които ще идват тук в нашото студио и ще споделят своя безценен опит.